Стап човек да ви... Така. представител на една от организациите, които се включи в организирането на днешния протест, Фондация Общност Идеал. Това, което искам да ви кажа е моята перспектива, тъй като наскоро бяхме на честването на Мара Бунева в Скопие и вечерта, когато се разхождахме с македонските българи оттам, видях какво е да си жертва, видях какво е да те преследват и групички сърбомани, комунисти, македонисти да те търсят из централните улици на града и да искат да те пребият, само защото си българи. И това нещо, аз не знам за вас, но аз не съм свикнал да се чувствам жертва. Не съм свикнал да бъда жертва и да се оглеждам дали някой няма да ми направи нещо, само защото съм българин. Миналата година с редица от вас бяхме пред БНТ, когато заедно отидохме да попитаме защо БНТ премахна филма само защото бяха българи, който разказва за зверствата във Вардарска Македония след 1944 година. И съответно по един много мистериозен начин съвпадаха събитието с това, че първо премахват прожекцията, второ тогавашният премиер Кирил Петков имаше някаква македонска делегация и някакси много особено се получиха нещата. И това съответства с информацията, която се изнасяше от техните коалиционни партньори Има такъв народ, за това, че се води паралелна политика за вдигането на ветото на Северна Македония. След това, когато се получи така нареченото френско председателство, гаранта за нашето светлоевропейско бъдеще заедно с Северна Македония, много хора, включително сигурно 90% от присъстващите, приготвяхме се заедно да излезем, да протестираме, да блокираме улици, да правим всякакви акции, за да не позволим това предателство да се случи. И си спомням как в същата тази общност, национално мислещи и отговорни хора, имаше редица господа, които се чудеха дали това е най-доброто нещо, което нашата външна дипломация може да издейства или не. Ами, като погледнем сега назад, се оказва, че това е било едно огромно предателство, защото всичките евроатлантически партии, тази сволоч, която гласува дигането на ветото, и нашите европейски партньори, очевидно нас не ни приемат за партньор, или за тях сме последна дупка на както и да е. Тук имам един призив към същите тези институции, Европейски съюз, НАТО, Евроатлантическия сектор, към който ние се числим. Сега, покрай войната с Украйна, много се говори за руска пропаганда, за това как хората биват спонсорирани от Русия. Коментира се как не трябва да променяме своя геополитически курс. Хора късат ризи по медии, не само. И моят въпрос към всичките тези гаранти за правата на българите в Македония, Франция, Европейски съюз е къде са те? И не осъзнават ли, че така само подхранват тези антиевропейски чувства?
Не са ли те в основата на това българите все повече и повече да са скептични към Европейския съюз и всичките тези наднационални организации? Така че моя призив към тях е Белкин хванат да свършат нещо и да защитят правата на българите в Македония, защото заради това ние вдигнахме ветото. Защото те казаха, че ще бранят нашия интерес, а в момента виждаме, че те не бранят абсолютно нищо и мълчат оглушително, което е меко казано срамно и буди тъга във всяко едно българско сърце, поне в моето. Благодаря за вниманието и в 1 часа тръгваме по Раковска към Македонския културен център. Намираме се пред Македонския културен център. Много от вас не знаеха, че такава институция има, а тази институция е тук от десетилетия. Нито един български гражданин не е счупил нейно стъкло, не я е подпалил, не я е нападнал с брадва, не е стрелял по нея, нито сме пребили някой от служителите вътре. Това е защото ние обичаме македонците. Това са червени рози. Червената роза има няколко символни значения. Червена, като кръвта на християн, която бе пролята ненужно от хора, които мразят. Затова ние ще поднесем червени рози, които да символизират тази пролята кръв. Това, което ние правим днес, се гледа в Скопие, в Охрид, в Битоля. Те очакват да видят бугари фашисти, омраза, насилие за тяхната пропаганда. Ние няма да направим такова нещо. Ние ще им покажем, че любовта и истината побеждават. Затова сега ще поднесем тези рози като символ на любовта.